Близо 146 000 са гласоподавателите в община Русе за местните избори в неделя. Ще се гласува с минимум 3 и максимум 4 бюлетини. В Русе вота ще бъде за кмет на община, общински съветници и референдум, а в населените места ще пуснат бюлетина и за кмет на кметство. Близо 154 000 пък са с право на глас за референдума. Бюлетините на тези избори трябва да бъдат сгънати така, че след излизането от кабината за гласуване да се вижда фабричния номер на бюлетината, който следва да бъде отрязан. Гласуването на национален референдум пък става с бюлетина и плик. Гласоподавателите следва да знаят, че следва да отразят своя вод с химикал пишещ син цвят, с знак Х или латинско В, като отбелязания вод, този знак не следва да излиза извън поленцата и да навлиза в полето на друга политическа партия. За начина, по който ще се гласува за знаците, ще има указателни табла, както на таблата на секцията, така и в кабината за гласуване ще има поставен лист формат А4, на който ще са отразени символите. Как трябва да се сгъне бюлетината? Бюлетината ще се сгъва от секционната избирателна комисия първоначално, по начин определен от Централната избирателна комисия. Избирателите, след като упражнят своя вод, следва да сгънат бюлетината по абсолютно същия начин, по който е била сгъната от комисията, с оглед да не се вижда техния вод. Всички сигнали за нарушения, включително и закупуване на гласове, които постъпят в Общинската избирателна комисия през изборния ден, ще бъдат проверявани по компетентност. В случай, че бъдат получени сигнали, в зависимост от сигнала, или ще се произнесем, ако има достатъчно писмени доказателства към него, или ще се извърши проверка, ако следва да се съберат допълнителни доказателства. В случай, че сигнал е за купуване или за продаване на гласове, съвместно с органите на МВР ще извършим проверка. За първи път на тези избори ще може да се гласува с преференция за общински съветници. Считам, че без да подценявам другите избори, които са, считам, че местните избори са най-важни, тъй като те най-пряко се отразяват на живота на всеки един избирател и би ги призовал на 25-ти да излязат и да гласуват, още повече, че за първи път те ще имат възможност по отношение на общинските съветници да гласуват преференциално за избран от тях кандидат, освен за партията, която подкрепят, и за кандидат, който те считат за подходящ. Ако не знаете къде да гласувате, можете да проверите в сайта на Гражданска регистрация и административно обслужване с въвеждане на ЕГН. Гласуването започва в 6 часа в неделя и приключва в 19. Ако след този час пред избирателните секции има желаещи да гласуват, изборният ден може да бъде удължен.